Добре, вижте, ще прочета исканията, ако нямате нищо. Те са нахвърляни много така небрежно. И това искане. Това искаме, към който вие сте ни ги дали, ние не ги оформяме. Ние просто трябва да ги дадем така. Не, ние трябваше да ги оформим, но нямаше време. Знаете, че те се предават абсолютно по същия ред и се изпращат в България. Половин час след като вие сте ни ги дали, вече са изпратени. Вече да имате. Добре. Първото предложение за създаване на електронна страница на всички институции, така както Министерски съвет, посолства, кметства и така нататък, където да може гражданите да имат по-голяма информация. Да имат по-голяма информация и да дават директни сигнали за злоупотреби и да бъдат разследвани директно. Второ, самостоятелен избирателен район чужбина. Трето, незабавно прекъсване договора на ЧЕЗ и съд за подписалите го. Четвърто е премахване на депутатският имунитет незабавно. Пето, нов изборен закон. Шесто, граждански контрол на работата на Народното събрание. Седмо, възможност за контрол на договорите, свързани с държавните ресурси. Разсекретяване на договорите, подписани и гласуване от парламента. Така. Нов избирателен закон за правосъдната система. Национализация на монополите, банките и всичко свързано с природните богатства и ресурси на родината. 11. Това имаше и миналия път като искане. Свикване на Велико народно събрание. Те Великото народно събрание го искат хората, за да може избирателния закон. Само с ЧЕЗ ли е проблема? Защото не, чух, че спомена само ЧЕЗ. Написани всичките всъщност. Добре. Толкова тръгня се пише всичко това. Не, написано просто да ги прочета. Добре. Мисълта ми беше да не остане само, че ЧЕЗ е проблема. Да, сега ще... ЧЕЗ е капката отгоре. Номер, но имайте предвид, че миналия път, половин час след като вие ни го дадохте, го сканирахме и го изпратихме в този вид, в който вие сте ни го дали, така че в България Външно министерство го е предало на всички институции. Както и сега ще стане. Да, сега, ако искате да ми понеже ще го прочетат. Да, се надявам. И следващата неделя, ако сте причастни, може да се присъедините към нашия протест. Ние сме държавни служители, не можем да участваме. Нямаме право да участваме в никакви такива подобни протести, нали, съжалявам. Макар че казаха, ние подписваме декларация, че не участваме в никакви протести. Много съжалявам, това е, ние сме задължени това нещо да го спазим. Иначе аз съм тук, когато вие сте тук. Един по-случай няма, нали? Нямам бюджет. Дежурна съм 24 часа, ако можех, чак да отида да ви взема да ви включа. Ами благодаря ви, ще изчакам. Добре, ще се запознаем. Честит празник отново. Чао, чао. Ще има. Всяка неделя. Всяка неделя то звучи като предаването. Сега отивам да Колко си долна. Пише инструкция да се крият от народа си.